26, 0,56, Гинка. Фани тук Беби е. Андрей, което остава за това. Фани ми е. От магазина, майко. 0,55, 26. Я дай малко. Как се казва бебито? Андрей. Славчо Гълчев. Ами защо са писали тук Защото там са объркали игри. Славчев, ти на бащата са писали. Да. После го сменихме. Добре, разбрах. Иначе номера е същия. Да. 0,55, 26. Нашето бебе е голямо, бе, не е много маленько. Ние сме свикнали все малки бебенца да изписвали. То сега е голямо това. Да. Той прилича на майка си. Виждаш се, виж. Ой. Ой, червено цели. Гръбничката ще я махнете внимателно вкъщи. Пола, ето вижте си го момченце. Таткото да го види. Бащата е. Бащата да го види. Видя ли го? Да. Няма рекламации, нали? Само да видим какво ще облечем. Гали ми го гледам. Тик, чека, мама. Леко ще цим с много се. Осми е. Топличко е доста, нали? Да, топличко е и в колата е топло, зато и че... Много да не обляка. Мисълта ми е тия сретенки ли искате или другите да сложа по-сивички цветничи? Ай бе, сивичките да са. Добре, не? Отдолу няма да слагам нищо. Няма. Това ще Да, го приберете го, да. Как виж? Беби. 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 Андрея, виж го? И само момичета, като видяхме момчето. Сега как се радва, че? Ай, бе, бабу. Ай, И тя ще да гледа. Добре. беби. Добре. Те близначки ли са? Те всички Те са... Обека и Фани, те са големи. Как и те са близначките? Беби. Близначки Да, близначки са. Те бяха доста от тук. Да, 28 дена бяха тук. Тук се родиха, да. Четвъртото ни бебе и то си е тук. Се роди. Щом идвате, значи ви харесва. Много сме доволни. Благодарение. Албенка и Фаните поне седмачета бяха много. Беби. Как се казва майка им? Моля? Майка им как се казва? Динка, тя е на бебенцето. Не мога да се сетя хич. Ето. Не бе, те с близначета не е. Не са, да. Ти начин трето имаш. Сега разбрах. Трето. Айде да има така. снемко вече. Ето ти. Писма. Сещаш се как Айде, държиш. заповядай, да ти е живо и здраво, момчето, със здраве да се Ето, заповядайте да се живи Благодаря, здрави. довиждане всичко хубаво. Благодаря много, довиждане всичко хубаво. Чао, чао. Айде, снимай ще